Днес в гореща линия на програма всяка неделя телевизионен мост с Кембридж, Масачузетс. Той е съвестта на днешна Америка. Той знае какво има в сърцевината на бъдещето. Той е най-често цитираният учен и политолог в света. Ноам Чомски е роден през 1928 година в Филаделфия. Велик учен в областта на математическата лингвистика. Професор във факултета по съвременни езици и лингвистика в Масачузетския технологичен институт в Бостън. Член на Американската академия за наука и изкуство и на Националната научна академия на Съединените щати. Някои го определят като най-цитирания автор след Библията и Шекспир. За други е вътрешен враг номер едно на Америка, което не му пречи да се ползва с огромен авторитет. Чомски. Съвестта на световната интелигенция. Да започваме. Професор Чомски. Драго ми е, че приехте поканата ни. И най-напред, защо смятате, че американските имперски амбиции, както ги наричате, са опасни дори за населението на самите Съединени щати? Най-напред, позволете ми да изразя благодарността си за това, че имам такава възможност да разговарям с вас. Фразата «нова имперска стратегия» датира от по-рано, не от моите писания, а източника е по-интересен. Произхожда тази фраза от официоза Foreign Affairs, който публикува една статия непосредствено след обявяването на стратегията за национална сигурност. И авторът, един известен историк и специалист по международни отношения, в своята статия предупреждава, че новата имперска стратегия би била опасна не само за света, но и за народа на Съединените щати. Според стратегията, първо да кажем, Съединените щати ще имат право да упражнят своето господство в световен мащаб, ако трябва с употреба на сила, и да се изправят с разрушителна сила срещу всяко потенциално предизвикателство, насочено срещу това господство. И първото изпитание на тази доктрина е навлизането в Ирак, което, впрочем, се обявява по същото време. И това е нападение срещу Ирак, което представлява нагло предизвикателство срещу международното мнение, едно презрително отношение дори към съюзниците на щатите. Службите, разузнавателните, а и политическите наблюдатели знаеха, прогнозираха, че войната в Ирак значително ще увеличи заплахата от тероризъм в световен мащаб, което се и случи. За пръв път самият Ирак се свързва с ислямския тероризъм, а такава връзка никога допреди войната не е имало. И сега, както се изразяват специалистите, Ирак е оазис за тероризма. Самият Ирак бе подложен на първите самоубийствени атентати от 13 век насам. Броя на тези атентати към края на 2003 година е най-висок в съвременната история на човечеството. И на първата годишнина от нападението Grand Central Station, главната железопътна гара на Нью-Йорк, бе патрулирана от силно въоръжени полицейски отряди с автомати.
Разбира се, като отговор на бомбения атентат в Мадрид. Най-тежкото терористично нападение в съвременната история на Европа, поради което тревогата, готовността за посрещане на терористични нападения в Съединените щати нарасна до безпрецедентно равнище и тероризма въобще се разпространява в световен мащаб. Точно така и прогнозираха специалистите и още повече беше направена прогнозата за крайната международна изолация на Съединените щати. Неприязанта, дори ненавистта към администрацията на Съединените щати достига безпрецедентни равнища. Съединените щати губят контакт с елитите в световен мащаб и, разбира се, случилото се в Ирак е признак за невъобразим провал на една военна операция, изглеждала сравнително проста, и това отчасти се дължи на арогантността, на невежеството на гражданските, на политическите органи, които ръководеха тази операция. Разбира се, трябва да кажа, че това не е единствения аспект. Друг елемент на стратегията на Буш е рязко увеличаване на военния бюджет за постигане на нападателна бойна готовност. И както прогнозираха специалистите, потенциалните цели откликват, реагират на такава заплаха от Съединените щати. И наблюдателите в Съединените щати оценяват, че по време на управлението на Буш Путин, съответно в Русия вероятно три пъти се увеличили разходите за въоръжение. А преди два месеца Русия осъществи най-голямото си военно учение от последните две десетилетия насам, демонстрирайки нови и по-съвършени нападателни оръжия, насочени най-вече към Съединените щати. Русия възприема официално доктрината на самия Буш, така наречения изпреварващ военен удар, което на практика означава произволна агресия. Защо все пак Русия е толкова търпелива към имперската стратегия на Америка? Слаба ли е или причината е друга? Не бих казал, че е търпелива. Както казах, нападателната боеспособност на Русия се разширява неимоверно. Русия сключва съюзи с европейски партньори, с азиатски партньори, опитвайки се да установи противовес на американската заплаха. Това определено буди тревога. И ескалацията от американска страна е абсолютно съзнателна. Това са предсказуемите, предсказани последици на милитаризма на настоящата американска администрация. А колко трайна според вас ще бъде доминацията на Съединените щати? И изобщо постижимо ли е глобално военно превъзходство за вечни времена? За вечни времена това е немалко време. В обозримото бъдеще обаче няма световна сила, която би могла да се сравнява по какъвто и да било начин по военна мощ с Съединените щати. Съединените щати изразходват почти толкова за въоръжение, за военния си бюджет, колкото целият свят взет заедно. И разбира се, надалеч по-високо технологично равнище. Да вземе милитаризацията на околоземното космическо пространство. До сега космосът е чист от военни устройства. Има международен договор, който забранява употребата на космическото пространство.
за военни цели. Сегашната администрация се опитва да подкопае духа на този договор. Първо се говореше за контрол на околоземното космическо пространство, сега се говори за собственост на Съединените щати на космическото пространство за военни цели, т.е. изнасяне в близкия космос на платформи, които биха могли да бъдат използвани за монтирането, разполагането на силно разрушителни, вероятно ядрени оръжия, които биха могли да нанасят поражения навсякъде по повърхността на планетата без предупреждение. Ще знаете, вече съществуват изключително мощни наблюдателни средства от космоса, които могат да забележат автомобил, който се движи по улиците на София. И тези технологични постижения могат да се използват успешно с военна цел. Разбира се, другите страни няма да стоят с кръстени ръце и така заплахата ще нараства. Общо взето, по военното измерение, все пак трябва да знаем, че Съединените щати са далеч напред пред всички останали и води двигателя на световната милитаризация. В други отношения обаче, в икономическо отношение най-вече, Съединените щати са просто една от няколко приблизително еднакво мощни икономики. В икономическо отношение, в социално-икономическо, културно, научно отношение, Европа определено има сравними с американските постижения. Най-динамично от икономическа гледна точка се развива Североизточна Азия и там са икономиките, които се нареждат на второ и трето място по големина. Става въпрос за Япония и Корея. Китай бързо наваксва. Има немалко природни богатства, ресурси. Сибир е богата, неизследвана територия. Брутният вътрешен продукт на Китай е значително по-висок от този на Съединените щати. Страната разполага с близо половината от финансовите резерви на света. И от икономическа гледна точка светът може да бъде наречен триполярен. Има три основни икономически центъра и нещо повече. Американската икономика по-настоящен до голяма степен разчита на готовността най-вече на Североизточна Азия, а и на Европа, да финансира изкуствено високото равнище на потреблението в Съединените щати. Това е твърде нестабилно положение и става все по-зле под управлението на Буш. Понеже, отново подчертавам, тази администрация съвсем съзнателно генерира неимоверна задлъжнялост на страната, от което се съкращават социалните разходи по претекста, че страната не може да си ги позволи, но същевременно се пораждат съвсем сериозни и дълбоки проблеми за икономиката на страната. Така че господството има множество измерения. Веднъж вие казахте, че тероризмът може да се намали, като се престане да му се съдейства. Какво означава това? Ами простичко, ако една държава участва в терористични действия, общата терористична заплаха може да намалее, като такава една страна се оттегли от подобна политика. Съединените щати провеждат широко мащабен държавен тероризъм в продължение на години. Да вземем почестите, с които е погребан Роналд Рейган. Нещо впечатляващо липсва обаче. Рейган е единствения световен лидер, който е признат за виновен от световен съдебен орган в международен тероризъм и е единствения световен лидер, който не се е съобразил с съдебната присъда. Е, ако това не е международен тероризъм, то какво е? Става въпрос за военните действия в Никарагуа. На Съединените щати беше наредено
да прекратят военните действия. Съединените щати ескалираха. Напротив, какво да кажем за терористичните действия на Съединените щати от последните 45 години срещу Куба? През 90-те години на миналия век Съединените щати са мощен поддръжник на мащабния отново държавен тероризъм на Турция по отношение на кюрдското население на страната. А пък сега да видим кои са основните получатели на военни помощи от Съединените щати. Израел, Египет, Колумбия в западното полукълбо. Все страни, които участват в държавен тероризъм, употребяват насилие, служат си с изтезания и списъкът може да продължи. И действително, един от начините да намалим световната терористична заплаха е да не участваме в световния тероризъм. Не, че по този начин ще решим окончателно проблема, но... А и още един начин да намалим тероризма е да не го увеличаваме. Ето, например, нападението в Ирак, то се знаеше, така се и случи. Доведе до значително нарастване на популярността на терористичните групировки, увеличи се финансирането не само на Ал-Кайда, на подобни на Ал-Кайда маса терористични организации. Беше отново разгорещен екстремизма на ислямския джихад, който бе започнал лека по лека да отшумява. И отчасти това е в отговор на събитията в Ирак, отчасти в отговор на пряката подкрепа на Съединените щати за потисническите действия на Израел срещу палестинците. Така че ето на, още един начин да се борим с тероризма е да не способстваме за неговото нарастване. И отново това не е единственият отговор. Можем, разбира се, да не обръщаме внимание на всичко това, но какъв смисъл? Какви са според вас предвидимите последици от това, което се случи и случва в Ирак? Ирак се превърна в такава катастрофа, че е изключително трудно да предскажем какво ще се случи. Страната е в пълен хаос. От хуманитарна гледна точка положението беше ужасяващо и преди, сега е още по-лошо. И Съединените щати сега са принудени да изоставят плановете си за упражняване на контрол върху страната. Търсят съюз с бившото ръководство от Бас в Фалуджа, например. Щатите просто трябваше да се оттеглят и да предадат контрола върху града практически на остатъци от бившата армия на Садам. Сега се правят някакви половинчати опити да бъдат интегрирани различните полувоенни формирования. Прави се опит да се поддържа, да се запази някакъв контрол и след официалното прехвърляне на суверенитета, по редица начини, един от които е запазването на американското военно присъствие в Ирак, но пък съпротивата срещу това е подавляваща. Съединените щати провеждат социологически проучвания в Ирак и резултатите сочат, че съпротивата, висока по само поначало срещу американското присъствие, ескалира невероятно. Подкрепата за окупационните сили се движи в, се измерва с едноцифрени числа. Дявол знае какво ще се случи. Дано иракчаните успеят да подредят собствения си дом, ако щатите им позволят, но струва ми се, със всеки изминал ден нещата стават все по-трудни. Но колкото конфликта се задълбочава, престъпността, насилието расте. Да. Какъв е според вас по-дълбокият корен на престъпленията, издевателствата в иракския затвор Абу Гариб? Най-напред, нека кажем, че събитията не са така необичайни. Онова, което се разкри за случилото се в Абу Граиб, не се различава особено от събитията в Гуантанамо. Нещо повече. Немалко от командващите офицери в Гуантанамо сега участват в Ирак.
а и в затворите в Съединените щати, особено с строг тъмничен режим, подобна практика не е нещо необичайно. Водещите световни организации, правозащитни организации, разполагат с такива данни. Нещо, което до някъде изненадва в случая е, че тези актове на насилие бяха разкрити, не че са се случили. Така че тук нямаме кой знае какво насилие над нормата. Става въпрос за една обща култура на насилие, която е широко разпространена. Ми да прочетем какво пише в New York Times или в Wall Street Journal преди няколко дена. И двете издания публикуваха изтекла информация от Белия дом за дадено разрешение от съответни юридически съветници за провеждане на изтезания. И дори съществува правна доктрина, съгласно която президентът има право да разреши подобни действия, когато смята, че ситуацията около въоръжения конфликт или друга заплаха за Съединените щати дава основание за това. Това е невероятно. Разбира се, всяка държава си служи с изтезания, но изключително трудно да намерим високопоставена юридическа доктрина, която дава основание за подобно поведение. И отново казахме, това е една широко разпространена култура на насилие, разбира се, не само в Съединените щати. Едва преди няколко дни в британската преса, в Guardian в Лондон, Джери Адамс, който е лидер-говорител на Шин Фейн в Северна Ирландия, описва изтезанията, на които е бил подложен той и други в британски затвори едва преди няколко години, когато британските власти правиха поредния си опит да се справят с съпротивата на ирландците чрез насилие. И Великобритания, прочим, е била подложена на порицание от Европейския съд за подобни действия. Твърде прискърбно е всичко това, но е далеч не необичайно. Отвратително явление, тежко престъпление, което определено не би следвало да бъде толерирано, но едва ли би следвало да ни изненада. А как реагира американското общество, когато научи за Бугариб? Да допълна, увеличават ли се жертвите на държавната пропаганда? Реакцията беше смесена. За съжаление, проучванията на общественото мнение сочат, че общественото мнение е доста поравно разделено между противници и онези, които оправдават насилието. 40% от населението са за, 60% против. И все пак, трябва да знаем, че тук не се говори за насилие по отношение на събитията в Бугариб. Обичайно в средства за масово осведомяване се говори за злоупотреба или може би за превишаване на някои правомощия по воденето на разпита. Разбира се, това категорично е насилие, категорично е изтезание и бе категорично заклеймено от всички, които разбират за какво става дума. Разбира се, общественото мнение е водено от силен страх под влиянието на една изключително мощна пропагандна кампания. Може би Съединените щати са единствената страна в света, в която Садам не бе обект на презрение, а обект на страх. Впрочем, това е продукт от една умело режисирана пропагандна кампания. На американското обществено мнение бе внушено, че Садам Хюсейн отговаря за трагедията от 11 септември, че насочва оръжие за масово унищожение срещу Съединените щати. Изцяло изфабрикувана информация, която обаче се ползва с широко доверие в Съединените щати. Ако, примерно, разговаряте с насилниците от Бугариб, ще установите, че това са хора по произход от онези среди в Съединените щати, според които Садам Хюсейн е виновен за нападението срещу кулите на Световния търговски център. И тук става въпрос за един елементарен дух на отмъщението, основан на расистка ненавист. Те ни сториха това, ние
ще им го върнем. И това е доста широко разпространено умонастроение, още повече то се подклажда от военната подготовка. И когато такъв човек бъде поставен в позиция на власт, то лесно се стига до изтезания. Особено ако от най-високо равнище се ползва с одобрение. Коя ще бъде следващата след Ирак заплаха за Съединените щати? В Ирак, Ирак не беше източник на заплаха за Съединените щати. Много беше гнило в Ирак, но заплаха нямаше. Ето, ако вземем Кувейт и Иран дори, държави пряко пострадали от агресията на Садам, мразиха, презираха Садам, но не се страхуваха от него. Ако операцията в Ирак бе успяла, така както бе планирано от цивилните в Пентагона, до сега щатите сигурно биха нападнали и Сирия, вероятно Иран, вероятно биха нападнали страните от Андите, в които има размирици. Просто провала в Ирак не че постави точка на този процес, просто го забави. Процесът продължава, но малко по-заобиколно. Съединените щати са в международна изолация, що се отнася до нежеланието си да допуснат интегрирането на Иран в международната общност. Понастоящем Съединените щати изпращат повече от 100 от най-съвременните си реактивни бомбардировачи в Израел. Това като Израел като издънка на американската военна система вече разполага с най-съвършенната от технологична гледна точка военно-въздушна сила, на второ място само след Съединените щати. Сега получават още 100 нови новинички реактивни бомбардировача, за които съвсем открито се говори, че имат обсек до Иран и обратно. И са осъвременен вариант на американските бомбардировачи, с които Израел на времето през 1981 година осъществи нападение срещу атомните реактори в Ирак. Още в израелския печат се говори, че Съединените щати предоставят на Израел специални въоръжения, което според иранското разузнаване, което следи всичко това, това може да означава само ядрени оръжия. И последиците са ясни. Иран може да бъде провокиран към безразсъдни действия, които на свой ред Съединените щати да използват като претекст за бомбардировка, или просто за задълбочаване на вътрешния хаос и дезинтеграция в Иран. Това все още не можем да кажем. Но в всеки случай перспективата е твърде мрачна, а инак има, ако биха желали да ги използват, дипломатически средства за противопоставяне на репресиите в Иран, за подкрепа на реформистите, за мирно интегриране на Иран в международната общност. Просто тези дипломатически средства не се ползват. Също може да се каже за Северна Корея. Просто не, че няма альтернатива. Альтернативата е загърбена, понеже не съответства на обявената стратегия на тази администрация да упражни господство в световен мащаб чрез сила. И то за вечни времена. Безразделно господство, основано на военната сила. Фактически Съединените щати могат да упражнят само военно господство. Да. Има ли опасност Съединените щати да полудеят? Джон Ле Каре твърди, че това вече е станало. Да, за съжаление. Има такава опасност. Съединените щати е прекрасна страна, много отношения. Тя е най-свободната страна в света. Тя е единствената страна в света, в която действително се закриля свободата на словото. Америка има редица прекрасни постижения, но е изложена и на сериозни заплахи. Например, това е в съвременния развития свят най-фундаменталистката в религиозно отношение страна.
Около половината от населението на Съединените щати буквално вярва, че светът е бил създаден преди 6000 години. Около 40% от населението вярва, че е преживяло прераждане. Че 40% представители си от хората смятат, че им се е явил Христос. Президентът е или поне се представя за религиозен фанатик, който едва ли не има пряка телефонна връзка с Господ и получава разпореждане от него. За съжаление, вече се носят твърдения в официозните издания във Вашингтон, че канцеларията на Белия дом се притеснява, че Буш може да излезе от контрол, че обикаля из кабинетите и говори за Божията воля, за мисията, която му е възложил Бог. Бога ми, представете си, този човек може да натисне бутона. Имиджът, който ни се представя, е на човек, който е религиозен екстремист, разполагащ с огромна власт и ползващ се с немалка социална база, религиозна екстремистка, и разбира се, положението е крайно опасно. Има ли признаци медиите да се освобождават в някаква степен от контрола? Ако медиите предпочитат да подкрепят държавната пропагандна машина, то това си е техен избор. Никой не им е опрял дуло в челото. Това е въпрос на съзнателен избор, на политика от страна на медиите да подкрепят господстващата доктрина, който и вестник да отвориш. Не знам как дори да го опиша. Да вземем масираната траурна церемония навсякъде из страната за Роналд Рейган. Та нали си спомнете, вие в България знаете какво се случваше в Москва всеки път, когато умираше поредния кремълски лидер. Но в едно свободно общество това не е въпрос на принуда. Да се боготвори един високо уважаван лидер, просто защото това уважение е само породено от медиите, е въпрос на свободен избор. Разбира се, това не може да отрече факта, че администрацията на Рейган бе проводник на мащабен държавен тероризъм, както казах, в Централна Америка, в Южна Африка. Рейган подкрепеше апартейда, който унищожи милион и половина души в този район от света. До самия край американската администрация заклеймяваше АНК, организацията водена от Нелсън Мандела, като една от най-терористичните групировки в света. Джон Негропонте, току-що назначен за американски посланик в Ирак. По времето на Рейган той бе посланик в Хондурас и оглавяваше най-мащабната операция на ЦРУ в света, в мъничък Хондурас. Защо? Защото от Хондурас се организираше терористичното нападение срещу Никарагуа. Световното обществено мнение, съдът, Съвета за сигурност на ООН заклейми посегателството срещу Никарагуа, но никой не се слуша в тази резолюция. Някой да го споменава, но това е свободен избор. Никой не принуждава медиите. Да. Веднъж Сюзан Зонтък беше казала, че Америка не трябва да бъде само силна. Каква слабост може да си позволи Америка? Мен ми се струва, че американската военна сила е слабост на Съединените щати. И както казах, нещо особено вредно за американския народ. Ако под Съединени щати разбираме населението, хората на Съединените щати, разполагането на нападателни въоръжения в космоса, принуждаването Русия да отговори с съответните автоматизирани системи, всичко това води до заплаха за самия американски народ. Политиката, която е повела страната към натрупването на огромен, непогасим дълг, от който страда социалната политика, естествено е в ущърб на американския
американския народ. Да, облагодетелства една малка група богати хора, но определено не американския народ. И както казвам, според мен американският екстремизъм, арогантността на американските лидери, финансовата подкрепа, с която се ползват от икономическата върхушка, всичко това представлява заплаха за Съединените щати. Самата икономика е в твърде противоречиво състояние. Наскоро един от водещите икономически наблюдатели, на времето председател на съвета от икономически съветници на Клинтън, описа американската икономика с четири думи. Америка харчи, Азия кредитира. И това е почти точно. Съединените щати потребяват и това, разбира се, е последица от една отново масирана пропагандна кампания, която наричаме реклама, за която се харчат милиони, трупат се огромни задължения, както на физическите лица, така и на фирмите, така и на държавата. Сега за сега Азия е готова да финансира този дълг, но естествено ситуацията е твърде деликатна. Има и редица други изключително остри проблеми в Съединените щати. Да не говорим за огромната бедност в индустриализирания свят. Един от големите проблеми в Съединените щати, почти безспорно установен, е бързо нарастващата цена на здравеопазването. В Съединените щати действа една от най-неефективните системи на здравеопазване в индустриализирания свят. Харчи се далеч повече на глава от населението при това, а последиците, здравното състояние на населението е твърде неудовлетворяващо. Съединените щати по този показател се нареждат на едно от последните места сред индустриализираните страни, близо наравно с Куба, страна от третия свят. А разходите за здравеопазване рязко нарастват и не могат да бъдат финансирани. Защо се случва всичко това? По две причини. На първо място, огромната сила, която имат фармацевтичните корпорации. И правителството им служи. Цените на лекарствата в Съединените щати са далеч по-високи от цените в други индустриализирани страни. И другата причина е това, че системата е приватизирана. Една част на система на здравеопазване е твърде неефективна. Тя се характеризира с прекомерна бюрокрация, административна издръжка, държавен надзор, поради това, че е частна, и други огромни разходни позиции, които костват на бюджета стотици милиони долара годишно. Общественото мнение е против всичко това. Огромното мнозинство от общественото мнение се изказва в полза на национална система, държавна система на здравеопазване. Когато и да се посочи обаче това в печата, се квалифицира като политически невъзможно. Фармацевтичните компании няма да го допуснат, застрахователните също. Независимо колко души биха гласували за. Ето на още една сериозна слабост на американската система. А именно, че общественото мнение има твърде слабо влияние върху формулирането на държавната политика. Когато говорим за други страни в подобно състояние, казваме, че държавата се е провалила. А какво да кажем за Съединените щати? Демократичната култура ерозира, хората го виждат, чувстват се безпомощни и обезсърчени, нямат доверие в държавните институции, обаче сякаш това мнение е достатъчно разпокъсано и изолирано, та да не може да реагира един. Разбира се, подобни неща стават и другаде. В Европа има подобни тенденции. Просто в Съединените щати тези тенденции са по-дълбоки. Много ли хора мислят като вас в Америка, професор Чомски? Да, доста са. Трябва да кажа, че всяка вечер почти един час ми отнема отказването на покани за лекции из страната. На всяка моя лекция идват хиляди и хората са крайно разтревожени. Както казах, почти наполовина е разделено общественото мнение между онези, които живеят в постоянен страх и са убедени, че светът е тръгнал на унищожителен поход срещу нас, и другата половина, да се надяваме, поне да са мнозинство, че
демократичната система се е сринала, че те не могат по какъвто и да било начин да участват, че държавата обслужва частни интереси. Край на краищата голяма част от хората дори не отиват до избирателните урни. И трябва да кажем, че когато гласуват, повечето от тях не гласуват за себе си, понеже не се чувстват представени. Британският Гардиан наскоро ви нарече иконата на лявото пространство. Мене ми се видя глупо от това. Вашия коментар какъв е? Не, бих казал, че това е оскърбително за хората, за другите. Интелектуалецът някак не приема, че хората могат да мислят със собствената си глава. Интелектуалецът все се стреми да ги води. Нали, онези простите маси трябва да бъдат водени. Знаете, това е доктрината на ленинизма, това въобще е либералния интелектуализъм, така се каже. И ако видят 1000 души на митинг в Лондон или в Нью-Йорк, ще го изтълкуват само като явление от рок или поп-културата. Не е така. Хората проявяват самостоятелна, съзнателна загриженост за състоянието на света, за бъдещето на своите внуци. И желаят да чуят нещо, което не намират другаде. Желаят да участват в дискусии по теми, които не са предмет на официалната дискусия. Това няма нищо общо с иконотворчеството. Да. Става ли сте някога жертва на някаква несвобода? О, да. Бил съм в затвора. Нееднократно. Бях на ръба на дългогодишна присъда, лишаване от свобода през 69-та година. Но не мога да говоря за репресии. Край на краища аз участвах в открита съпротива срещу войната във Виетнам. Публична, не съм го крил, и онези от нас, които участваха в подобни действия, бяхме подложени на ответни мерки от правосъдието, но не бих казал, че това бе репресия. Това беше израз на една погрешна политика. Америка е свободна страна. Не го забравяйте. Лоши неща стават, разбира се, закона за патриотизма породи немалко злини, но относително погледнато степента на свободност на Съединените щати е твърде висока, бих казал безпрецедентна, без аналог в света. Държавата просто няма власт такава, че да ни подчини. Какво предизвика този закон за патриотизма, в крайна сметка? След 11 септември мигновенно стана ясно, още при първото си интервю след това го казах, мигновенно стана ясно, че всяка властова система в света ще експлоатира трагедията от 11 септември за упражняване на принуда върху населението. И насилничеството ще порасне. Непосредствено след 11 септември Русия ескалира зверствата си в Чечня, Китай в Западен Китай, Израел в окупираните територии, Индонезия в Аче и така нататък по света. По-демократичните общества, почти всяко от тях, бе прието някакво законодателство за борба с тероризма, отчасти в отговор на реалната заплаха от тероризма, но до голяма степен с цел да бъде упражнено допълнително насилие, принуда върху населението. Просто такава е природата на държавата. И в Съединените щати това бе законът за патриотизма. Претенциите, заложени в този закон, отиват далеч отвъд пределите на всички властнически амбиции, които друга изпълнителна власт, друга администрация в Съединените щати е имала. Бихме могли да говорим за полуфашистки режим.
Хора могат да бъдат пращани в затвора без съд, без обвинителен акт, без присъда и то без определен срок. Впрочем, има причина, поради която действа базата в Гуантанамо. Гуантанамо е окупирана територия, на която Съединените щати нямат каквото и да е било право. Преди около един век Гуантанамо е анексиран от Куба под дулата на урадията, но по силата на такива едни засукани правни аргументи, съдебната система на Съединените щати няма юрисдикция на територията на Гуантанамо и ето на това е един плацдарм за безнаказаност. Това е сериозно посегателство върху основните свободи, завоювани в продължение на векове, изстрадани свободи. Свободите, реалните свободи, с които се ползва американския народ, не са му били дадени на готово. И ето на, чрез закона за патриотизма се посяга на тези свободи, като и в други страни е правено същото. Вероятно можем да кажем, обаче закон за патриотизма е най-крайния случай. Понеже времето ни изтича... Ако ми позволите да добавя... Да. Да, слушам ви. Администрацията на Буш се надяваше да бъде приет един още по-драконов закон, който би дал възможност на администрацията да отнема гражданство. Но слава Богу, опозицията не допусна това. Понеже времето ни изтича, съвсем кратък отговор. Какво има в сърцевината на бъдещето, на времето пред нас, според вас? Аз трябва да ви запитам, край на краищата вие и аз, ние трябва да определим това. Да. Благодаря ви. Благодаря ви.